съм Наско Михайлов, актьор и телевизионен водещ. Преди известно време участвах в конкурс за най-секси дупе и за резил взех, че го спечелих. От тогава всички хора ми викат мистър Дупе. Да видим сега какво име ще ми излезе. Едно сигурно. Дупе да ми е яко. Аз съм Кандафил Сърмофил. След танците с мен, Иляна Раева отново се превърна в златното момиче. Никой не може да ме спъне по пътя към победата. Аз съм Елица Павликенова, европейска шампионка по художествена гимнастика. В момента основно се занимавам с хип-хоп танци. Съотборниците ми трябва да знаят, че в танците за мен няма задръжки и табута. Дами и господа, за вас хип-хоп ще танцува отборът на Ива Софиянска, Наско Михайлов, Елица и Фил. Ива Софиянска и Наско Михайлов са едни от най-младите в това състезание и ми се иска да видя танц с много емоция. Дано отсъствието на Ива през подготвителния период да не им се отрази фатално. Успех! Изпълнение, поне според мен.